Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването, чието тон, теми и въпроси задавате вие. Днес ще говорим за битовите отпадъци. До кога ще виждаме преливащи от буклук кофи? Кога ще започнем да събираме разделно наистина? Ще обсъдим и възможностите за компостиране. С финансови анализатори ще коментираме нулевите лихви по депозитите и до какво ще доведе това. В края на предаването ще стане дума за тема, по която има слаба информираност, сексуалния тормоз на работното място. Бъдете с нас до 22 часа и още сега ни пишете. Мейла ни е питай@bnt.bg, а страницата във Facebook Питай БНТ. Битовите отпадъци. Какво, как и къде можем да изхвърляме? В новата ни рубрика, накратко казано, кардиологът доктор Рада Прокопова отговаря на въпроса: как влияят енергийните напитки на детски организъм? Удачно ли е да теглим кредит сега при безпрецедентно ниските лихви? И къде да държим спестяванията си при нулеви лихви на депозитите? Разговор с кредитния консултант Тихомир Тошев. Къде е границата между шегата и сексуалния тормоз на работното място? И към кого можем да се обърнем за помощ? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Facebook. Битовите отпадъци са неприятно нещо, от което се стараем да се отървем бързо и гледаме да подминем час по-скоро. Само че кофите за буклук понякога са толкова препълнени, а често и заобиколени с кашони, греди, бидони, електроуреди дори, че неминуемо ги забелязваме, роптаем, но гледката така или иначе се набива в очите и в обонянието ни. Чувствителни сте на тази тема и сигурно за това получаваме десетки снимки заедно с въпросите ви. Колко строг е контролът върху битовите отпадъци и може ли в кофите за буклук да попаднат и опасни продукти? Темата ще разнищваме с Татяна Сенова, началник отдел контрол по околната среда от Столичния инспекторат. Посредством телемост от Пловдив ще включим директора на общинското предприятие Чистота, Николай Георгиев. Добър вечер! Добър вечер! Само мит и градска легенда или има и доза истина в твърдението на някои хора, че в България никой нищо не рециклира, всичко се изхвърля и няма никакъв смисъл от разделното събиране, госпожо Асенова? Това е само градска легенда, защото в Столична община вече 13 години имаме разделно събиране на масово разпространените отпадъци. Говорим за отпадъци от опаковки, за опасни отпадъци от домакинствата, излезли от употреба гуми, текстил стар ненужен, който изхвърляме, така че разделно събиране има, рециклират се отпадъци и мога да кажа, че за 2019 година имаме разделно събрани и предадени за рециклиране над 123 000 тона отпадъци, само в Столична община говоря. Звучи добре, обаче въпреки това гледката не е толкова добра, колкото ни се иска. Гледката може би на моменти не е добра, тъй като отпадъците от опаковки, специално кашоните, казвам, трябва да се привеждат във възможно най-малък обем и да се поставят в самите контейнери. Стоп! Само ще дам думата и на господин Димитров само след минутка. Нека да покажем снимката, колеги, която засне един от редакторите ни, докато идваше на работа днес, когато става въпрос за опаковки около контейнери за буклук. Ето тези опаковки ли имате предвид? Тези опаковки имам в предвид. Това са опаковки, които са от търговските обекти. Задължение за разделно събиране, освен гражданите, имат и търговските обекти. Те трябва да използват или системата, която е на улиците и е разположена, сложените контейнери, цветните за гражданите, но да ги привеждат във възможно най-малък обем. Така оставени замърсяват градската среда. Следващия въпрос ще задам към вас, господин Георгиев. Добър вечер от Пловдив. Добър вечер. Следващия въпрос идва от Евдокия Димитрова. Тя пита: кой определя къде и колко съда за буклук да има? Според мен има много наброй и на неподходящи места, пречещи на движението на хората и колите. В Пловдив така ли е? Местоположението на съдовете за битов отпадък и за разделно събиране се определя от районната администрация от ДБ екология или от главна дирекция екология към общината. В ежедневната ни работа, там където има възпрепятстващи движението съдове, те се преместват,
за да може да не се създават опасности за ПТП-та. Някои хора казват, че са малко кофите за буклук и са недостатъчни, затова има толкова буклук около тях. Други пък, като госпожа Димитрова, твърдят, че те са твърде много и пречат на колите. Кое твърдение е вярно? Ами, в практиката ни ежедневно следим пълняемостта на контейнерите там, където са малко, съответно се увеличават, но проблема по-скоро не е, че са малко, а че се използват не по предназначение. Те се пълнят с отпадъци, които не има място в тях, обемисти отпадъци, съответно битовия отпадък, който гражданите трябва да ги използват, няма къде да си го изхвърлят. Тоест хората са виновни, че кофите са пълни? Като цяло да, ние гражданите сме виновни за това, че не спазваме разделното събиране на отпадъците, изхвърляме там, където изобщо не има мястото, най-вече около съдовете. Ами, и затова се получават тези неща и след това търсим виновни. А има ли наказания и какви са те? Има наказания за всяко установено на място нарушение. Да, госпожа Асенова ще отговори. За всяко установено на място нарушение от нашите инспектори се налага глоба. Глобата може да бъде директно на място с фиш, може да бъде и съставяне на акт. Така че нарушителите се наказват. Имаме много санкционирани граждани за това, че изхвърлят отпадъците си на неразрешение за целта места. Нека да ви задам въпроса на Вали Маринова. В тази връзка е той. Здравейте, бих искала да попитам къде можем да изхвърляме по-големите отпадъци. Много често в кофите се изхвърлят големи неща от рода на клони от дървета, строителни материали, големи кашони, които пречат и заемат много място в кофите и не могат да се изхвърлят дори нормални отпадъци от домакинствата. Хората ги оставят отвън до кофите и изглежда грозна гледка. Да, отпадъците, които са едрогабаритни, по-големи поради своите размери, като стари мебели, дограми, след ремонтни дейности, колони, храсти и други, които сме почистили в домакинството, се оставят до контейнерите за битови отпадъци, защото те се събират със специализирана техника и затова не трябва да се смесват с битовите отпадъци. Но трябва, много е важно да следим графиците за всеки един район и за всеки един квартал. Много хора не знаят, че съществуват такива графици. За Столична община те са публично достъпни на интернет страницата на Столичен инспекторат в секция графици. Така, тогава че можем да си изхвърлим прозорците, за да мине кола специално да ги събере. Точно това така. Нашия апел е всеки преди да изхвърли такъв обемен отпадък да се запознае с графика за неговия квартал, неговата улица и да го изхвърли вечерта преди извозването или сутринта преди часа, в който ще мине специализираната кола. В противен случай, изхвърляйки отпадъка, когато на нас ни е удобно, се получават такива грозни гледки и замърсяване. И нашите зрители ни изпратиха и снимки. Ето, дойдоха въпроси с снимки. Мартин Цветков, колеги, това е ежедневие, пише той, в нашия квартал, кого да сезирам и мога ли да сезирам буквално всяка седмица, защото това е нон-стоп. Ето, човек ни е изпратил да, и снимка. Да, това е от неспазване на графиците и изхвърляне на отпадъци във всеки един момент до контейнерите. Ако се спазват графиците, бъдем по-дисциплинирани и отговорни към района, в който живеем, няма да се получава така. Господин Георгиев, Мария Ваклинова ви пита, какъв процент от битовите отпадъци у нас се рециклират и компостират? Кажете ми, как стои въпроса с компостирането в Пловдив? Значи всички битови отпадъци се отиват в завода, който е за рециклиране на битови отпадъци. А по отношение на компостиране, като компостираща инсталация е на път да заработи такава за растителен отпадък в град Пловдив, която е изградена по оперативна програма. Всеки момент очакваме да бъде въведен в експлоатация. Добре. А сега как реагират хората, които си плащат данък смет, но недоволстват естествено от препълнените кофи с отпадъци, на които място не има там? Ето, вижте. Какъв е вашият проблем с кофите в квартала? Има ли такъв въобще? Ами проблема е първо, че нямат специално обособено място. Общо взето разхвърляни са където падне, по аглите. И постоянно има, ето то се вижда, буклуци, които се оставят от ремонти, кой си чисти мазе, кой таван, нафърляни до кофите. Седат си с отворени капаци, носят се приятни миризми. Не, живее на Фричов нас и нямам никакви проблеми. Проблема е в това, че са малко и се пълнат
и по-рано имаше на всеки ъгъл кофа за буклук, а сега е през две преки. Трябва да разнасяш буклука, трябва да фърлиш. Ето аз нося нещо за кучето и сега трябва да отида чак на горния край, за да го хвърля. Фърлят, припълват се и циганите минават, не ги метат около, прифърлят. Да, имам. Изчезнаха кофите или се са пълни, които са за разделното. Аз се гледам да хвърлям разделно. Те или са пълни, или ги няма. В Англия всеки дом си има кофи и аз ако фърля, може да ме глупат. Значи има кофи на улицата и кофи пред всеки блок, всеки дом. Повече са къщи. Ако отворя капака и фърля, може да ме глупат. Да ви попитам, имате ли проблем с кофите за буклук в квартала ви? Да, не ги свърят много често, между другото. А колко често според вас трябва да бъдат почиствани кофите в квартала ви? Еми поне 2-3 пъти седмицата, за да може да е окей. Ай все пак сме в центъра. А те не се ли почистват всеки ден? Еми аз не съм ги виждал всеки ден да чистят. Прекрасни са. Всичкото е пристига на време и се чисти всеки ден. Благодарен съм за тия хора, които ги организират тия неща. Да, и вие, госпожо Сенова, казахте всеки ден се почиства. Това е сигурно. В допълнение на това ще кажа следното. Много хора смятат, че миризмите от кофите идват от това, че масово заведенията наоколо изхвърлят хранителни отпадъци в тях и затова обвиняват ресторантьорите. И имаме видео мнение на собственик на заведение. Нека да видим какво ще каже тя. Моля да ни кажете как като собственик на заведение се справяте с буклуците, които отделяте при работата си. Ами има няколко фирми, които се занимават специално с това. Те с тях се сключва договор, съответно се доставят големи контейнери, в които се събира отпадъка и идват и ги събират общо взето. Това. Къде са тези контейнери? Ами вътре в заведението се налага да седят, тъй като отвън има риск да бъдат откраднати или счупени съответно и трябва да си ги пазим и взема доста място, но това е решението в случая. Има хора, които казват, които се оплакват от заведения, които изхвърлят буклуците от заведението, съответно в гражданските кофи. Вие какво бихте казали на тези хора? Ами по принцип от една страна ги разбирам, от друга страна разбирам и собствениците на заведения. Тъй като буклука, който се генерира от нас заради непрекъснато многото опаковки, абсолютно всичко идва в кашони и така нататък. Съответно, ние нямаме избор, нали, да не го генерираме този буклук. По-скоро бих казала, че фирмите, които се занимават с това, те трябва да предприемат някакви по-различни мерки, така че този проблем да бъде решен, а не толкова хората да се карат помежду си, защото това не зависи нито от едните, нито от другите. Мисля, ние плащаме също изключително високи такси за смет и в същото време се налага да си държа кофата за буклук вътре в заведението, което не разбирате, че малко не е адекватно, поне по мое мнение. Продължава да валят въпроси на Фейсбук стената ни. Ето току-що дойде един въпрос от Габриела Ева. Ще видим кой от двамата ще отговори. Нека да го видим. Кога ще се въведат кофи с заключващи капаци? В момента предстои въвеждане на нова автоматизирана система за събиране на битовите отпадъци. Пилотно започваме в район Искър и продължаваме в останалите райони, които ще бъдат с такива капаци. Няма да има тези капаци, които са в момента. Така че предстои въвеждане, както и поетапно въвеждане на подземни контейнери, особено в централната градска част. Щях да ви питам за тях. Във Франция съм виждала на много, много добър да, метод. Да, но апела ни към гражданите е да изхвърлят отпадъците си вътре в тях, а не да ги оставят пак като другите. Със сигурност се налага това. Весела Тончева ви пита, кога ще започне задължителното разделно изхвърляне на буклука от всяко домакинство?
Значи, както казах и преди малко, разделното събиране е въведено в Столична община преди 13 години чрез разполагане на цветни контейнери по улиците. Обхващането е на брой жители по настоящ адрес във всеки един район. Гражданите са задължени да изхвърлят разделно отпадъците си в цветните контейнери, привеждайки ги в обем, който да може да влезе в самите контейнери. Търговските обекти, както казахме, имат задължение с фирми да си сключват договори и да си ги предават. По отношение на коментарите, които направиха в репортажите, вие чухте, че има граждани, които са доволни от услугата, някои са и малко контейнерите, други са и много. Това се получава заради местата за паркиране и не навсякъде може да се поставят контейнери. Но общо взето е осигурен обема, литрите отпадъци, които се генерират от домакинствата, е осигурен този обем. Нараства ли намалява? 2016-та литрите бяха 404 за човек, килограма за човек. Да, толкова сега, как върви? И към момента от данните, с които разполагаме. Въпросът е, че там, където не можем да сложим повече контейнери, увеличаваме честотата на извозване. А където са повече, гледаме да ги намалим, за да можем да осигурим места и за паркиране. Да попитам и господин Георгиев въпрос на Биляна Захариева. Мебелите и електроуредите, фаянсът и така нататък, които искаме да изхвърлим, какъв вид отпадък се водят? Къде може да се изхвърлят, така че да не замърсяват? Значи, мебелица е другабаритен отпадък, плочките са строителен отпадък, електроуредица си, електроуреди излезли от употреба или негодни за използване. Е другабаритният отпадък или мебелите, които искаме да изхвърлим. Имаме изградена площадка на територията на общинското предприятие, където всеки може безвъзмездно да си донесе мебелите и да бъдат депонирани. Гражданите, които не могат да си ги докарат, нямат такава възможност, могат да се обадят по телефона, да бъдат консултирани, да им бъде определен ден, час, когато можем да минем да им ги вземем. Това нещо го правим напълно безвъзмездно. Безвъзмездно. Строителният отпадък е по същия начин. На същата площадка имаме лодки за строителен отпадък, на който също може да бъде изхвърлен отпадъка от домакинства. Говорим, там, където отпадъка е голям. Обикновено това са фирмите. Имаме услуга, която се заплаща. Това е контейнер за строителни отпадъци. Колко беше? Колко струваше? 300 лева, мисля. Около 150 в нашата община. Добре. Теодора Минкова от Варна. Къде да изхвърляме батериите от дистанционните и старите акумулатори от колите, господин Георгиев? Значи батериите, това пак е опасен отпадък. В всички администрации на районните кметства има кутии, които са за събиране на батериите. Съответно, те отидат в компанията, която се занимава с цялото обезвреждане. Акумулаторите от колите, няколко пъти в годината има кампания, която се провежда на определени пунктове, разположени в града, могат да се предават. Добре, благодаря ви. Това говорим за домакинства, но като цяло всеки, който си смени акумулатора, там където му го подменят, обикновено му го взимат и правят приспадане на сумата. Фирмите, които се занимават с продажба и обслужване на акумулаторите, са длъжни да работят по системата за оползотворяване, да имат договори с определените компании, да ги предават само на тях. Добре, имаш един въпрос, който сега не мога точно да видя в поредицата от въпроси. Лекарства с изтекал срок на годност, къде хората могат да изхвърлят? В столичната. Да, ето, вкъщи, Маринов, дайте колеги, вкъщи имам сумата и лекарства с изтекал срок на годност. Ходих до няколко аптеки, оттам не ги искат, върнаха. Ами е страх да ги изхвърля в обикновена кофа, има бездомници, ровят от тях дори животинки, не дай Боже, дете. Имаме такова разрешително за определен вид от лекарства. Който желая може да дойде, ще бъде консултиран на място на нашата площадка. И ако лекарствата отговарят на спецификацията, която имаме право да приемем, ще бъдат взети. Добре, госпожо Асенова, питат хората колко често се дезинфекцират тези контейнери.
Задължение на фирмите, с които Столична община има сключен договор, е да ги дезинфекцира, особено във връзка с COVID-пандемията. Дезинфекцията се прави през няколко дни, както и подлезите, местата за обществено ползване, така че това се прави и продължава да се прави ежедневно. Бих искала да кажа, тъй като е важно за софиянци да знаят, че вече 8 година Столична община събира опасните отпадъци от домакинства разделно. Има сключен договор с фирма, която може по заявка на адрес да дойде автомобил и да ги вземе от домакинствата. Да, както и чрез мобилен събирателен пункт, който ходи в различните квартали на София. За тези 8 години имаме събрани над 38 тона опасни отпадъци, предадени за обезвреждане. Чудесно. Днес в редакцията на предаването пристигна един видео въпрос за малките магазинчета. Той задава ни го Милена Филипова от София. Нека да го видим. Тъй като почти под всяко софийско блокче има някое малко магазинче, аз лично живея близо до 3 такива. Въпросът ми е, тези магазинчета имат ли право да си изхвърлят бокуците в нашите контейнери? Защото изхвърляйки някаква развалена храна, се разнася една невероятна миризма, която е силно неприятна. И ме интересува дали те имат право да изхвърлят буклука си в нашите контейнери. Хранителните и кухненските отпадъци, биоотпадъците, които се образуват от търговски обекти, заведения, ресторанти в София, се събират разделно вече 6 години. Всички търговски обекти имат заредени индивидуални, както казаха и в репортажа, контейнери, които трябва да бъдат вътре на тяхна територия с цел да не се разнасят хранителни отпадъци по улиците и места за обществено ползване. Събрани от тези обекти отпадъци, те отиват до инсталацията, която има Столична община за механично третиране в Хамбогров, и там се преработват заедно с зелените отпадъци, които се събират разделно и се получава компост. За миналата година имаме 9300 тона компост, получени точно от храните, които се генерират от тези търговски обекти. Звучи толкова хубаво, че не би трябвало да бъде толкова лошо, като го гледаме на живо. Има правила, които не се спазват. Затова, ако спазваме правилата, ако сме дисциплинирани, ще живеем в един по-чист град. По-добре, както и господин Георгиев каза, на когото също благодаря за този разговор. От нас, хората, зависи да живеем в един по-чисти градове и много хубави села. Много ви благодаря за този разговор. Точно. Беше ми интересно, обаче останаха много въпроси. Ще ми позволите да ви поканя отново в това студио, защото темата определено търпи продължение. Сега продължаваме с рубриката Накратко казано. Ето, нашата зрителка Блага Христозова през седмицата ни писа на Фейсбук стената ни, пита и БНТ, за да попита следното. Няма ден, в който да не видя деца по улиците с енергийни напитки. Моля ви, обяснете колко вредни са те за подрастващите. Отговаря доктор Рада Прокопова, началник на отделение по кардиология от болница Света Анна. Енергийните напитки съдържат няколко основни вредности. Основната вредност е кофеина. На второ място обаче има голямо количество витамин B, за да може да допринася за енергийното състояние на организма. Има често гуарана, която е един от позволените психостимуланти. Има L-аргинин, много често големи количества. Огромни количества захар също съдържат, точно за да може да гарантира енергията в организма. Всички тези неща заедно обаче се установило, и то с сериозни научни изследвания, че съчетанието между тези неща и кофеина води до по-високо ниво на кофеина в кръвта, отколкото ако бихме поели без тези допълнителни вещества самия кофеин. А кофеина сам по себе си е психостимулант, но и стимулант на хормоналната система. Детски организъм е още по-неукрепнал от организма на възрастния, и това ще доведе до внезапно покачване на сърдечната честота,
което е сериозен проблем за всеки един човек, камо ли за дете, до покачване на артериалното налягане също, до вероятност за възникване на аритмии, защото също е установено, че енергийните напитки удължават един параметър в електрокардиограмата QT интервала, който когато се удължи, сърцето става по-склонно към възникване на аритмии. Детското сърце не прави изключение, а аритмиите могат да бъдат включително и фатални. Има случаи на деца под 18 години, които смъртни случаи на деца има след употреба на 2-3 5 енергийни напитки. Има случаи на сърдечен арест в Америка. Точно тогава започват и да изследват влиянието на енергийните напитки върху сърцето и по тази причина се установяват и тези подробности, до които водят тези енергийни напитки. От друга страна, не бива да се забравя, че стимулацията на мозъка, на този наукрепнал детски организъм, също е изключително вредна. Това води до ажитираност, до неспокойствие на децата, до безсъние, до липса на концентрация. Тоест всичко заради това, заради което децата пият енергийната напитка, за да са по-будни, по-енергични, всъщност става големия проблем, защото става в прекалено голямо количество. Детето не може да се справи с това, а и не на последно място трябва да споменем, че към този вид психостимуланти има привикване. Кофеина е един от психостимулантите, към които има привикване, както има към наркотичните вещества. Кодеин, морфин, кокаин. Тоест води мозъка до една нагласа да бъде постоянно стимулиран с нещо. Логично е да предположим, че ако едно дете е било с такава стимулация от ранна възраст, тя няма да му бъде достатъчна след известно време и това ще доведе, възможно е казвам, да доведе до преминаване на по-сериозен психостимулант, което според мен е един също изключително съществен проблем. Другата вредност, на която трябва да се наблегне при децата, е огромното съдържание на захар в тези напитки. И така, най-сериозният проблем е затлъстяването на обществото в развитите страни. Енергийните и газираните напитки допринасят до епидемия от затлъстяване. Захарта е изключително голям проблем, защото тя се внася в огромно количество наведнъж в организъм, който няма да я изчерпа, защото нашите деца са обездвижени. Децата ни изпиват енергийната напитка и сядат пред компютъра, за да играят игри. Изпиват енергийната напитка и сядат да си учат уроците късно през нощта, защото през деня не са намерили подходящо време за това. Няма да се изразходва тази захар и това се превръща в допълнителен проблем. Така че за мене енергийните напитки при децата трябва да бъдат включително вероятно и по възможност подлагани на някаква регулация. Удачно ли е да теглим кредит сега при безпрецедентно ниските лихви? И къде да държим спестяванията си при нулеви лихви на депозитите? Разговор с кредитния консултант Тихомир Тошев. Къде е границата между шегата и сексуалния тормоз на работното място? И към кого можем да се обърнем за помощ? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Фейсбук. Въпреки ниските лихви по депозитите, хората продължават да спестяват дори малко повече от преди кризата. Близо 57 милиарда и 500 милиона лева са парите от домакинствата в банките, въпреки нулевата лихва по депозитите, която на места е дори отрицателна. Така банките разполагат с далеч повече пари, отколкото им се налага да раздават като кредити. Оттам идва и възможността за толкова ниски лихви.
Те никога не са падали до такива нива, най-ниските за региона. До какво още доведат практически нулевите лихви по депозитите? Хората склонни ли са да инвестират спестяванията си в друго, освен в апартаменти и имоти? Ще попитам икономиста Тихомир Тошев. Здравейте! Здравейте! Защо са толкова ниски лихвите по депозитите? Заради това, което вие казахте, над 57 милиарда и половина има струпани в банките. В банките са свръхликвидни. А от тези 57 милиарда и половина, те са раздали като кредити едва 25 милиарда. Тоест, търсенето на кредити не е толкова голямо, а депозирането е по-голямо. Банките нямат нужда от тези пари. Те са разходи за тях. Дори при нулеви лихви, те ги държат в БНБ, където плащат тези отрицателни лихви. Не, ме сигурно. Отрицателни лихви. Чакайте, тук имаш един въпрос за отрицателните лихви. Десислава Йорданова. Моля господина да обясни какво означава нулеви, че и отрицателни лихви по депозитите. Ама не научно, а какво означава това на практика. Благодаря. Добре, сега ще кажем. Първо трябва да кажем, че все още нито една банка няма отрицателна лихва за депозит на физическо лице. Тоест на хората депозитите са на нулеви лихви, но не и на отрицателни лихви. А какво означава отрицателна лихва? Отрицателна лихва означава, че държейки парите си на нулеви лихви, реално вие губите от тях. Първо, защото разплащателната ви сметка трябва да дадете 10-12 лева на година за нея. Второ, и средногодишната инфлация около 3%. Това значи, парите ви се обезценяват. Покупателната им способност пада. Тоест, ако трябва съвсем да го обясним лесно, ако сега сложите едни 1000 лева и сега в момента сиренето струва 10 лева, след година, година и половина то ще струва 11 лева, вашите пари ще сте платили таксите за обслужването на сметката, ще са станали 980 лева и с тях ще можете да купите с около 1 кг по-малко сирене, отколкото в момента. Това е реално отрицателните лихви. Губене на част от стойността на парите. 57 милиарда и 500 милиона лева пари от домакинства. Това означава, че българинът има много пари или че сме бедни българите и нямаме пари? Това означава, че около 20% от българите имат доста добри спестявания. За съжаление, 80% не. 80% от тези депозити са под 5000 лева. А големите депозити, големите суми са съсредоточени в около 20% от хората. Имаме много зрителски въпроси. Както казахте, когато влезнете в студиото, кога става въпрос за пари, интересът е много голям. Започваме с зрителските въпроси. Ето един от Силвана Паунова. Той е видео въпрос. Дойде днес да го видим. Разбрах, че в момента лихвеният процент по кредитите е възможно най-нисък. До кога ще се задържи това положение и евентуално потребителите, които се възползваме в момента от условията, как бихме могли да се защитим при покачване след година-две на този лихвен процент? Благодаря ви. Така е, факт е в момента с най-низките лихви по кредитите изобщо съществуващия българския пазар. Факт е също, че те няма да се запазват такива в срок от 10, 15, 20, 25 години, за колкото се тегли един ипотечен кредит. Очакванията са следващите няколко години лихвите да останат около тези нива, най-вече заради това, че системата е ликвидна, конкуренцията на банките е голяма и лихвите ще се запазят такива. След това те най-вероятно с подобряване на икономическата среда, индексите от които зависят, ще тръгнат леко на горе. И е възможно на вашата лихва по кредита след 2-3-5 години да почне леко да нараства. Първо, очакванията са, че това възстановяване на и ръст на лихвените нива ще е много бавно и плавно. В рамките на 5 години не се очаква, че вноската по кредита ви би скочила с повече от между 5 и 15 лева. Въпреки това, по цял свят, където има по-развит кредитен пазар, вие трябва да наблюдавате лихвите си по кредита и когато видите, че тя почва да расте, да погледнете какво случва на пазара. Винаги на пазара има банки, които имат желание да увеличат раздаването си на кредити и те ще държат по-ниски лихви. Така че ако вашата лихва започне много да скача, ще можете да рефинансирате кредита си в друга банка. Трябва да кажем и нещо друго много важно. Много хора успяват да погасят кредитите си, въпреки че ги теглят за срок от 25 години, в рамките между 8 така и 10 години. Моника Десторова. Десторова. Значи всички приятели около мен реват колко са бедни, а аз самата смятам, че съм зле с парите. Как така изведнъж банките имат толкова повече пари? Това, което ви обясних, около 20% от хората могат да спестяват тези големи суми, които се трупат тези 57 милиарда и половина. Тук е много важно да кажем едно нещо. Нивото на доходите и възможността за спестяване. За съжаление, българите като цяло оставаме едни от най-бедните в Европейския съюз и затова не всички имат тази възможност да спестяват и част от хората наистина смятат и доходите са им на ръба, за да покриват месечните си разходи. Благодарение на колегите от телевизионния център във Варна имаме мнението на хората от града за това дали оставят парите си в банките, въпреки че те не дават никакви лихви, както казва един от анкетираните. Вижте.
Къде бихте държали спестяванията си? В банка. Защо? Поне така си мисля, че е сигурно, докато ако ги държа вкъщи, ако някой реши да влезе, би ги отмъкнал. То не, че има много спестявания, но банка. А успявате ли да спестите? Много малко. Нямаме спестявания, защото сме пенсионерки, едва изкарваме месеца с 200 лева. Това, което имаме в джоба ми, там го спестявам. Аз лично залагам като бабите на това вкъщи да си държа парите, макар че не е сигурно, но аз нямам чак толкова голяма сума, за да я държа някъде в банка или така нататък. Общо взето всичко оборотни пари при нас. Вярвате ли на банките? Не, не вярвам, защото не дават лихви. Не дават лихви. Даже като спестиш, няма никаква лихва и 3 лева ти отдържат. Дето парите стоят. Една година имам пари и нямам никаква лихва. Не вярвам, ама длъжен съм да ги слагам там за гаранция. Разбираш, да не се откраднат. И правилно казва много човек. Правилно казаха двама. Държим парите си в банките, първо заради това, че са на сигурно място. Знаеме, че до 100 000 евро са ни гарантирани парите. И второ, много често, държейки ги вкъщи, имаме риска от крадци, телефонните измамници, постоянно хвърляме пари от терасите. Така че банката е най-сигурно и това кара хората да трупат там. Ник Стоянов от Монтана. Какъв ми е келепира да си слагам парите в банка сега? Дюшекът сега не ми иска нищо, за да ми ги пази. Дюшека не иска нищо, но крадеца, ако влезе, първо там проверя. А, така. Христо Йорданов. Преди много години, когато се сринаха марките, изгубих точно 5000 лева. Знаете ли колко време съм работил, за да ги спестя? Аз реших да си харча парите вече. Няма да събирам. Вари го, печи го. Все ние хората сме излъгали. На кого да вярвам вече? Хората, които пострадаха периода 96-97 година, те винаги ще ги боли от тази загуба на пари. Истината е, че сега нещата са по-различни. Сигурността, ние видяхме влизането в чекалнята на еврозоната, гаранцията, че курса ще бъде 1.95583. В момента няма риск. Реално няма риск. Да, да успокоим хората, наистина е така. Борис Владовски, ако у нас лихвите по депозитите са ниски, имам ли кяр да ги пренеса в чужда банка? Не би го препоръчал. Повечето развити страни, Германия, Франция, Великобритания, сигурните страни, лихвите са същите като при нас. В тези страни, където се дават по-високи лихви, има инфлация, има риск в системата, така че не бих препоръчал такава стъпка. Българите предпочитат да инвестират парите си в имот, в ценни книжа, акции, облигации или в банката. Вие какво смятате? Тези, които могат да си позволят да купят имот, купуват имот. Тези, които не им достигат сумите, ги държат в банка. В акции набира популярност това да инвестираме в акции. Набират популярност и другите инструменти, като допълнително пенсионно осигуряване, допълнително здравно осигуряване, застраховка живот с инвестиционен фонд, взаимните фондове. Но все още тези инструменти са непознати и българин е много предпазлив към тях. Имаме ли пари, купуваме имот и го даваме под наем. Току-що чувам, че са дошли два въпроса от Криси Илиева и следващия ще го видя след малко. Криси Илиева, Димитър Михайлов. Какво ще кажете за инвестицията в криптовалути и по-конкретно биткоини? Това е нова валута. Да, някои хора направиха доста пари. За мен това е риск. Ако искате да направите такава инвестиция, трябва доста да прочетете, доста да се информирате за това и да знаете, че поемате голям риск. Тези валути видяхме ги през времето, както вървяха много нагоре, след това имаше сериозен спад. Така че, давайки парите там, трябва да сте с готовността, че може да спечелите много, но че може да загубите всичко. Аз това лято, между другото, срещнах един човек, когато попитах какво работи и той каза нищо, защото спечелих от биткоин и от тук нататък няма да ми се налага да работя, но не мога да му вярвам със се. Има хора, които успяха да хванат тази вълна, единия голям ръст и наистина спечелиха много, но тези, които не продадаха на високата цена, в момента чакат да се върне тази, на която са инвестирали, за да са поне на нула. Поне на нула. Ратимит Войляхим. Не е ли работа на банката да осигурява доходност на вложителите си? Ако не могат, защо съществуват и защо в същото време лихвите по потребителските другите кредити са високи? Не бих казал, че не е работа на банката да осигурява доходност на вложителите си. Работа на банката е да осигурява печалба на собствениците си. Тя печели от това. Разликата между лихвите по депозити и лихвите по кредити. В момента сме на исторически ниски лихви по кредитите. Никога в България не сме имали лихви по ипотечните кредити между 2,6 и 3,1, 3,2.
те в момента и лихви по потребителските между 4,5 и 6%. В момента нашите лихви по ипотеките и потребителските кредити са най-ниски в сравнение с всички останали страни около нас. Румъния, Сърбия. Точно заради това много тук пари в системата. В България. Да, най-много спестявания, които се държат в банките, а търсенето на кредити е по-ниско и това прави възможността в момента да имаме най-ниски лихви по кредити в региона. Тихомира Иванов, има ли някаква клауза, която да защитава кредитополучателя в условията на нова пандемия? За съжаление няма такава клауза. Има клауза за форс-мажор, но да върнем ситуацията на COVID-а. Видяхме, че при тази появата на тази пандемия, която никой не очакваше, много бързо банките реагираха и предложиха тази система, която е в момента за засегнатите хора, да има мораториум върху плащанията, да могат за период от 6 месеца да не плащат, да не внасят вноските си по кредити. Така че не трябва да се притесняват хората от това. Ако се случи втора сериозна вълна, банките най-вероятно ще продължат и ще дадат тази опция или други подобни, за да защитят кредитополучателите си. Току-що пристигна един въпрос. Какво ще стане с парите ми, като влезем в еврото? Мога ли да ги загубя? Не, ще се превалутират. Към момента на преминаване ще се превалутират по 1.95583 и на другата сутрин ще имат еврова сметка с евро в нея. Добри Панайотов, преди години станах поръчител на един, дето не го върна и избяга в чужбина. Сега му изплащам кредита. Имам ли право да си поискам по-ниска лихва, за да се възползвам от ситуацията? Да, след като вие плащате кредита, може да се обърнете към банката, към която го плащате и да поискате лихвата да се актуализира. Чудесно. Бистра Огнянова от Габрово. Има малко магазинче, обаче до нас отвориха голям магазин за храни. Изнемогвам. Клиентите ми отидоха там. Искам да го разширя, за да направя кафене. Белким дойдат повече хора, но ми трябва кредит. Обаче ме е страх как ще го връщам. Те само говорят, че са ниски лихвите. Ама дали пак не ни лъжат? Лихвите са ниски наистина, но тук дамата би трябвало внимателно да анализира дали наистина превръщането на част от кафенето и влагането на тези пари ще донесе тези приходи, които ще са достатъчни да погасява кредита, да види дали има други кафенета наблизо, какви са цените там, колко кафета ще продава. Изобщо трябва да си направи нейния бизнес план. Ако бизнес плана излиза добра и че идеята е добра, банката ще подпомогне. Все пак последен въпрос, ако можем да инвестираме в евро, да го направим ли, или евро лева се едно ниски? В момента ние сме при закачен курс, така че абсолютно и в евро, и в лева е едно и също. Добре, че вие се закачихте за предаването тази вечер, защото бяхте много полезен. Сигурна съм на нашите зрители. Благодаря ви много за този разговор. Вие, уважаеми зрители, ни пишете всичко, което искате да знаете по темата. Времето за този разговор изтече, но ще дойде ред отново за него, ако ви е интересно. Сега идва ред на друга важна тема. Ето коя е тя. Къде е границата между шегата и сексуалния тормоз на работното място? И към кого можем да се обърнем за помощ? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Facebook. Специалисти определят сексуалния тормоз на работното място като тихо масово страдание. Тихо, защото това у нас е слабо коментирана тема, слабо регламентирана е и по-лошото – слабо разбирана. И ако нормативните документи определят думата тормоз като всяко нежелано поведение, изразено физически или словесно, то хората, които са негова жертва, често не говорят за това – от срам или от страх. Ние повдигаме темата, ще задаваме вашите въпроси към доктор Тодор Капитанов, който е юрист. В студиото е и психотерапевтът Любомира Манчева. Добър вечер, уважаеми гости. Здравейте. Често жертвите се страхуват да не загубят работата си, не са достатъчно информирани за правата си и не знаят как да ги защитят. Как да ги убедим, че много по-лошо е да търпят, отколкото да съобщят? Да, заповядайте, госпожо Манчева. Забелязала съм, че действително страха от безработицата стои, обаче мълчанието в тази ситуация е едно от най-опасните неща, които могат да се случат. Тъй като агресора, условно така да наречем човека, който проявява сексуално насилие, обикновен той използва психологически подходи, които буквално връзват ръцете на жертвата, и това могат да бъдат изолация, може да бъде отказ от диалог, може да бъде дисквалификация, може да бъде
подтикване към грешки. Един от основните стремежи е действително изолацията. Тогава не е възможен бунта. Тогава човека не може да се защитава. Тогава човека е сам. Трудно можем да убедим, но пък можем да дадем обратна връзка и да кажем онова, което виждаме отстрани. И вече другия може да реши. Имаме един видео въпрос, който дойде преди малко на нашата поща. Видео въпрос от Веселин Василев от София. Обществената нагласа е такава. По принцип всички знаем, че жените най-много страдат от сексуален тормоз на работното място. Но също така всички знаем, че в техния отбор има нечестни играчи. Има жени, които могат да спекулират с тази обществена нагласа. И затова искам да питам, как ако един мъж е уволнен от работа вследствие на някаква такава, как да го кажа, недоказано обвинение за сексуален тормоз, този човек как после да се опитва да се оневинява, как да се търси нова работа, какво да прави изобщо? Как се доказва и какви са критериите за това, че той е упражнил действително сексуален тормоз на работното място? Господин Капитанов, към вас. Няма как един човек да бъде уволнен без нещо недоказано, макар без значение дали става въпрос за сексуален тормоз или нещо друго. Законът не разглежда лицата като мъже и жени, единствено ги разглежда като лица в закона. Какви са критериите? Вие много добре ги казахте в анонса. Първо трябва да има нежелано поведение с сексуален характер. Второ, то да бъде да накърнява достоинството или честта на човека и съответно да създава вражеска или унизителна среда. Всички тези неща кумулативно трябва да бъдат приложени, за да бъде разглеждано става като сексуален тормоз. Тоест има юридически много добре обяснено кога едно нещо е сексуален тормоз и как, по какъв начин се доказва. Нормативната уредба е добре поставена. Нормативната уредба е изключително ясна. Въпросът е, че гражданите доста често бъркат, нали, се чувстват затормозени, кога се чувстват обидени и кога се чувстват некомфортно благодарение или заради нещо. Но юридическия състав е много ясен и категоричен. Ето тук една жена, Биляна Бъркова, пише в тази връзка. Моя приятелка е супер готина мадама. Където и да иде на работа, все я свалят някакви мъже. Тя ми се оплаква, че е тормозена. Ми тя е много хубава, ама какво да я посъветвам? По-грозна няма как да стане. Ами, вижте, страхотно, че дамата е хубава и докато се оплаква на приятелката или пише статуси във Фейсбук в тази връзка, няма кой да й помогне. А на кой да се оплаче? В едно демократично общество, за да бъде решен даден проблем и човек да получи законовото възмездие и справедливост, той трябва да сезира институциите. Може да се оплаче първо на работодателя, второ на Комисията за защита от дискриминацията, която е ресорния орган, може да се оплаче на синдикатите, може да се оплаче на неправителствени организации, които защитават се с правата на хората. Юрист. Може да потърси юрист, прокуратура, ако разбира се състава, защото един сексуален тормоз се изражда в блудство, което вече е наказание в наказателния кодекс. Така че много са нещата и ако позволите, българите имат наистина култура в това нещо. Знаете, че когато спрат интернета на някой, каква енергия, каква категоричност почва да си търси правата. Мисля, че по същия начин с тази енергия и категоричност, ако почва да сезира институциите, мисля, че да ви кажа, например, за институцията Комисията за защита от дискриминация, ние направихме запитване относно жалбите, които пристигат при тях във връзка с сексуален тормоз на работното място и бях много изненадана, че те ни отговориха, ето така нашите зрители сега ще видят. От Комисията за защита от дискриминация пишат, разбираемо, че тези случаи са деликатни. Затова и жалбите в Комисията за защита от дискриминация с подобни оплаквания не са много през годините. Само 34 от цялото съществуване на комисията. Освен всичко друго, тези интервенции са и трудно доказуеми. Много често те се вършат без свидетели. Рядко извършителите са агресивни пред други хора, макар и това да не е изключено. В образуваните преписки в Комисията за защита от дискриминация по оплаквания от сексуален тормоз, преобладаващите жалби, работната среда е място, където става деянието. И още, КЗД твърди, че подложените на сексуален тормоз лица изпадат депресия, идват със страх на работа, ползват болнични, работят несъсредоточено, допускат грешки. Всичко това е следствие от създадената смущаваща, унизителна или обидна обстановка. Сигурно имате, госпожо Манчева, не един и два такива случаи, които идват при вас. Как помагате на тези жени и мъже? Впрочем, предполагам, че и от двата пола. Mm-hmm.
идват при вас? Най-често това, което забелязвам, че повече жени търсят психотерапевтична подкрепа, но има и мъже, които също така са жертви на сексуално насилие или сексуален тормоз. И двата пола, това, което е много важно да се каже, какво да направят хората според мен, първото нещо е за да те да могат пълноценно да се противопоставят на тази ситуация и да се защитят, е важно да са психически стабилни, защото агресорът много често прави така, че те да бъдат лабилни. И той използва различни техники. Сексуалният тормоз започва незабелязано и след това той набира скорост и може да се превърне в една машина буквално на унищожение на човешкото достоинство. И хората, това, което първо трябва да направят, да се опитат да присъединят други хора към себе си, т.е. от фирмата, например, или също така да се свържат с психотерапевт. Другото нещо е, когато са в ситуацията, да поставят граница много ясно и категорично, да кажат не. И това не трябва да звучи уклончиво, не трябва да бъде като някакъв шега. Много хора ги е страх за работата си, честно ви казвам. Дори свидетели на случки мълчат и вие сигурно ще се съгласите, защото също се страхуват за работните си места, нали? Така. Ето едно, според мен, доста подигравателно мнение, обаче ще ви го прочета, за да видите, вие знаете какво е отношението понякога на мъжете към жените. Господин Господинов. Добре де, що не ме тормозят мен на работното място? Да спрат да се обличат като за плажа и ще спрем да гледаме на тях като сексуални обекти. Тук е важно според мен да кажем, че има едно схващане, че жертвата винаги е слаба и някак слабохарактерна и тя си го търси. Малко като да носи едно послание, ела вълчо, изяш ме. Обаче има случаи, в които всъщност жертвата е напротив, отстояваща се и противопоставаща се на авторитарното. И точно защото тя се противопоставя на авторитарното, тя бива нарочена за мишена. И тогава това са хора, които много често са притежатели на много качества, жертвите. Защото агресора, той иска да притежава, той иска да завоюва, той иска да господства. И по този начин, притежавайки другия, той някак си има фантазията, че се здобива с неговите качества, умения и така нататък. И не е далеч задължително жертвата всъщност да се е поставила в ролята на жертва. И понякога това да ви хареса, ако е придобила стокхолмския синдром. Един въпрос към господин Капитанов. Той е от Биляна Стоянова. Осмелих се да подам жалба на шефа си за прекия ми началник. Дори я писах писмено. Отговорът, който ми върнаха месец по-късно, през което време всичко това продължи, беше, че са го питали и нямало такова нещо. Какъв е този абсурд? Не стига, че съм, може би, от единиците оплакали се жени, ами сега какво да правя по законен път? След като е отправила жалба към работодателя си, той е длъжен да вземе отношение по въпроса. Ако не го направи, вече подлежи на проверка от Комисията за защита от дискриминация. Така че аз съветвам да се обърне директно към Комисията за защита от дискриминация. Това е единственият административен път за решаване на въпросите. Катрин Иванова. Виждам, че моя приятелка на висока служебна позиция се държи свободно и говори за секс със служители под нея. Понякога те правят физиономии зад гърба и от типа тази е супер досадна. Има ли вариант да я набедят и това, че говориш за секс с колеги, сексуален тормоз ли е? Не мога да кажа категорично дали е сексуален тормоз, но има възможност да я набедят за това. То не е да я набедят, а тя наистина да е осъществила някакъв състав, който да е виновен, т.е. нарушаване на закона. Вижте, в България културата на взаимоотношения между половете е изключително на ниско ниво. Това се вижда в семейството, в приятелската среда и то неминуемо прераства в служебната такава. Когато хората не правят разграничение между лични взаимоотношения и професионален, делови и етичен тон, такива казуси ще бъдат ежедневие и те са ежедневие, за съжаление. Радмила, когато ме тормози колегата, ама истински ме тормози, като ме обижда и ми казва, че съм смотана и за нищо не ставам и ми скапва настроението и направо не ми се ходи в магазина, това какво е? То не ми е правил намеци, обаче не знам защо ме тормози. И тогава на кой да се оплаче? Не ми е казвал за секс, но пак си е тормоз. Не всеки скандал и не всяко пререкание може да се квалифицира като тормоз или като сексуален тормоз.
А така че нека госпожата да се обърне към експерти, за да посъветват всъщност за какво понечех и да реч. Да кажете? Да, понечех да кажа. От психологическа гледна точка много важно е да се каже, че в началото на турмоза много често жертвата е объркана. Тя се съмнява и чак след това започва стреса, страха, шока и декомпенсацията от случилото се. И в един момент жертвата може да отиде да опита да изясни ситуацията, обаче от другата страна да й кажат, виж какво миличка, не те разбира, много си сладка, обаче ми говориш едни неразбираеми неща и тогава диалога прекъсва. Така че нормално е дамата в случай да се чувства объркана и подкрепата още веднъж казвам е много важна. Хората очевидно не разбират точно каква е разликата за сексуален тормоз и просто тормоз, затова ще ви задам и следващия въпрос. Не знам, сигурно жената се е кръстила безименна. Искам да попитам вашите специалисти. Не става въпрос точно за покана за секс. За това съм объркана. Става въпрос за подмятания, разни намеци, закачки, шегички, в които има все неща за секс, например вицове. Докато пътуваме, шефа непрекъснато разказва такива вицове. Това сексуален тормоз ли е? Ако не накърняват нейното достоинство и чест, ако това не е нежелано поведение от нейна страна и не създава враждебна и обидна и застрашителна среда, това не е сексуален тормоз. Беше ми много приятно да бъдете мои гости. Останаха много незададени въпроси и ще си позволя да ви поканя следващия път отново тук в студиото. Благодаря ви изключително много за този разговор. Това е краят на предаването днес, уважаеми зрители. Благодаря ви за това, че сте толкова активни и на имейла на предаването ни pitay@bnt.bg и на Facebook страницата ни pitaybnt. Освен на живо по телевизията, сме на живо и във Facebook, така че още сега, ако ни гледате оттам, можете да зададете вашия въпрос, който ви вълнува или тема, която смятате, че можем да поставим тук. Ще го направим още следващия четвъртък, точно в 21 часа. Довиждане!